Призоваваме политическите партии, управляващите ПП, ДБ, ГЕРБ, ДПС, както и отговорните длъжностни лица, Йорданка Фанъкова, кмет на София, Трайчо Трайков, кмет на район Средец, областния управител на София, които вместо да се опитват да успокоят ситуацията, провокират и продуцират напрежение, да спрат. Виновни за вандалските прояви на шпицкомандите на 17 август не са само конкретните извършители. Виновни са длъжностните лица, които трябваше да следят за реда в столицата, и съответните политически сили, десницата, които ги подстрекаха, за да се стигне до този вандализъм. Нашето огромно притеснение е, че те се опитват да прехвърлят отговорността на феновете на едни или други футболни отбори, но реално реакцията уж на отговорни политически субекти след 17-ти не беше осъждане на този вандализъм, не беше призиви да се спре разделението в обществото, а беше насърчаване. Те продължават да подстрекават десните партии в столицата, феновете на различни футболни отбори да се включат в атаката срещу паметника. Ние, защитниците на паметника, сред нас са фенове на различни футболни отбори. Ние не смятаме, че отговорността е на феновете. Включително в четвъртък на мача на Левски с Айнтрахт ще присъстват и хора от палатковия лагер. Ние стискаме палци и пожелаваме успех на Левски, които са българският отбор в този решителен матч. Но настояваме, освен МВР, кмета Фандъкова с общинската охрана, кмета Трайчо Трайков и останалите отговорни лица да поемат своята отговорност за недопускането на вандалщини и поругаване на паметника на Съветската армия. Ние изказахме нашата готовност да предадем символично защитата на паметника на МВР, но така или иначе се разбра, че органите на жандармерията, на полицията са взели всички необходими мерки той да бъде опазен. Ние ще положим всички усилия да не ескалира напрежение, да няма заплаха за гражданския мир. Призоваваме всички граждани, които ще защитават паметника, както и тези, които искат неговото разрушаване, просто за нормален диалог, за нормални отношения, за да не се допусне посегателство върху живота и здравето, най-вече на редови граждани. Хората на палатките са обикновени хора. Там не са тежки партийци. Така че апелирам техния здраве и живот да бъдат опазени. А говорихте ли с МВР за махането на палатковия лагер? С МВР не сме говорили, само да кажа, че с министъра и неговия екип срещата протече много конструктивно. Получихме гаранциите, които очаквахме, че в четвъртък и, разбира се, и по-нататък ще бъде опазен обществения ред. Няма да се допускат ексцесии и повече вандалщини. Разбира се, обърнахме и внимание на това, че през годините този паметник неведнъж е бил вандализиран, оскверняван и така нататък. Вие знаете, че това се води хулиганство, а в някои случаи по-тежко провинение. До момента не знаем някой да е санкциониран. Вие помните, дори при март месец, при счупването първото на плочите на паметника на Съветската армия, хората в наше лице, които възстановиха плочите, бяха санкционирани, а човека, който вандализира паметника, беше изкаран герой. Обърнахме внимание, че това нещо не може да продължава по този начин. Нееднократно сме обръщали внимание и на областните управители през годините, както и на кмета Фандъкова, че те трябва да си влезат в задълженията и да си опазват и поддържат собствеността. Всичко останало абсолютно несериозно поведение и политизиране на ситуацията. Само последно, Боец иска до четвъртък да се махне палатковият лагер. Говорено ли е? Има ли въобще също с някакви срокове до кога този палатковият? Какви се явяват, Боец, за да отговарям на този въпрос? Ние сме там на палатковия лагер заради решението на правителството от 3 август.
за деактуване от публична държавна в частна държавна собственост на територията на паметника и изявлението на областния управител, че бутането е приоритетна задача и те ще го извършат в най-кратки срокове. Затова сме там, защото няма да допуснем 2 месеца преди местните избори десницата в София, ГЕРБ, Демократична България, Продължаваме промяната и в национален план и ДПС да си построят предизборната кампания върху паметника. Това всичко е направено с конюнктурна политическа и пропагандна цел, което ние няма да допуснем. Ние имаме нашето разрешение да бъдем там. Всъщност, ние бяхме част от палатковите лагери през 2020 година и на университета, и в триъгълника на властта, и на Орлов мост. И двойните стандарти, че тогава беше възможно да бъдат допускани палаткови лагери, а сега, видите ли, някой имал проблем с това, ние просто няма да се съобразим с тях. Ще бъдем там, докато опасността за паметника не отмине. А ако не бъде опазен паметника, на какви действия сте готови? Например, искане на оставката на министъра? Ние вече поискахме оставката и на Фандъкова, и на Трайчо Трайков, които са конкретните виновници за ескалирането на напрежението и за разделението в обществото. Те предизвикат. А на министъра ще искате ли оставката, ако паметника не бъде опазен? Нека да не изпреварваме събитията. За сега трите оставки на Фандъкова, на Трайчо Трайков и на областния управител на София като едно начало биха били добър знак на разкаяние, защото обругаването на паметника, обгазените хора, металните боксове, металните пръти на 17-ти не бяха заради някои футболни фенове, бяха заради тези политически сили в София. Тяхна е отговорността и тяхна ще бъде отговорността в четвъртък на Продължаваме промяната Демократична България, на ГЕРБ, на ДПС и на лицата Фандъкова, Трайков и областната управителка на София. Надяваме се, че МВР ще си свърши работата. Ние сме готови да съдействаме и ги призоваваме да опазят гражданския мир и да не допуснат да има дори един гражданин, който да пострада тогава.